Гадост, хлебарки, буклук. Невероятно е колко е зле. Просто отлагам и не чистя. Затова не се самоопределям като вещоман. Рециклирам алуминиевите кутийки и печеля пари. Кей, ние стъпваме по тях. Кей е от мръсните вещомани. Майчице Шанан, Майко мила! те пълзят. Трябва да се разчисти. Тя не може да живее така. Не е здравословно. Изхвърли всичко. Добре, изхвърли всичко. И да е купено наскоро, и да е старо, го хвърли. Работата ми е да обърна внимание, че нещо тук не е наред. Все ми е едно. Ще седя тук и ще отпратя всички ви. Вещомания, погребани живи. Казвам се Кей и съм полупенсионирана, бивша учителка, експерт продажби, специалист по телевизионни системи. Къщата ми е двуетажна. По нашия край се нарича къща на дърво. Изобщо не е стандартна. Уникална е. Къщата на Кей наистина е уникална, но не за това, за което повечето хора предполагат. Това е къщата ми. Много е разхвърляна, защото не подреждам. И когато вляза, ако държа нещо в ръцете си, го трупам тук, в антрето, вместо да го внеса и да го прибера. Всичко тук има определено място. Някъде в къщата, но не е отишло там. За мен вещоманът е човек, който трупа вещи, само за да ги притежава. Купила съм много неща, които имат определена цел, когато ги купя. Не пазарувам самоцелно и затова не се самоопределям като вещоман. Тук основно е моята колекция. Петлетата ми. Основната ми колекция. Те са с всякакви цветове и форми. Мисля, че са интригуващи. Уникални и симпатични. Имам петли с размери от 1 см до 1 метър, с цена от броени пенита до стотици долари. Вероятно са няколко стотин, може би и повече. Не знам. Някои са с красиви цветове и дизайни са просто уникални. Мисля, че мама е вещоман. Има компулсивно разстройство. Харчи много и купува всичко. Просто вещите не са подредени и прибрани добре. Стоят на купчини. Не бива. Просто обичам да отлагам и не чистя. Къщата ми не беше толкова мръсна преди да остана без газ и топла вода, а това беше преди 5-6 години. Без гореща вода не можех да мия съдовете. Трупах ги и ги оставях така, докато не свършиха. И от тогава използвам хартиени. Кухнята е гадна. Хлебарки, буклук, чисто нови неща в опаковката. Буклуци, буклуци. Идва ми в повече. Невероятно е, че е толкова зле. Тук имам огромна купа с хлебарки, защото не съм почистила. Те паднаха вътре и не могат да излязат. Някои от тях още са живи. Ще сложа тигана отгоре, не искам да излязат. Не обичам домакинската работа. Имам други интереси и предпочитам да правя друго.
вместо да чистя. Такава съм си. Увеличаващите се вещи на Кей са покрили почти всяка част от 230 квадрата на дома й, включително и спалнята й. Подредено е за удобство. Тук чета и прекарвам 95% от времето си. Имам хиляди книги, защото купувам книги, чета ги и ги хвърлям ей там. Тази купчина се трупа от смъртта на съпруга ми преди 18 години. Обичам любовни романи. Също и книги за семейства и деца, защото се възприемам като семейство, въпреки че съпругът ми го няма. Съпругът ми беше най-добрият приятел. Половинката ми, сродната ми душа, всички тези неща. Бяхме женени 25 години без един месец. Татко почина и светът на мама се разпадна. Тя беше разбита. Така и не се възстанови. Притеснявам се, че има толкова много неща, които е купила с някаква цел или с мисълта, може би ще ми потрябва някой ден. Ако от 15 години се търкаля неупотребено на пода, защо да стои? Шанън не обича да вижда къщата такава. Иска да е каквато си беше, когато последно беше тук, което беше преди смъртта на съпруга ми. Но Кей не може да игнорира влошаващите се условия на живот в дома й, след като и градските власти са се намесили. Ударих на камък заради общината, в която живея. Не спазвах техните изисквания и те ми връчиха известие, че или ще направя нужното, или техни служители ще го направят лично и ще ме глобят. Говориха и с Шанън, единствената ми дъщеря. Най-неочаквано ми се обадиха от шерифската служба и ми обясниха какво е състоянието на имота и че ще насрочат имота за ремонт, който трябва да се извърши, за да отговаря на изискванията. И аз изперках на секундата. Влязох в сайт за публична информация и разбрах, че къщата е под възбрана. Ако хората са тук и са взели законови мерки, нещата са зле. Не е безопасно. Има опасност от пожар. Нездравословно е. Какво да мисля за отношението и към къщата и дори към баща ми? Тя трябва да разчисти. Той си замина и няма да се върне. Къщата за последно го видях да се смее, да диша. И сега тя рискува да загуби и нея. Вещомания погребани живи. В източен Тексас закуската в леглото за вещоманката Кей е необходимост, а не е глезотия. Не е зле да ям тук, тъй като това е мястото, където чета. Тук ми е най-удобно и да се храня. Тук има хлебарки, започнаха да влизат наскоро. Преди бяха в кухнята. Нямам много отворени храни тук. Обикновено изяждам всичко и няма много трохи, така че няма отворени пакети, които да ги привличат. Влезли са, защото са в цялата къща. Въпреки безразличието на Кей, опасната зараза и натрупан буклук привличат вниманието на местната власт и на съседите на Кей – Джуди и Гарет. Когато се прибираме, минаваме покрай къщата й и я виждаме всеки ден и не ни е лесно да намерим баланса между това да й помогнем и тъгата, че тя не се грижи за дома си. Здравей, Кей! Здравей, Кей! Здрасти! Как си? Добре съм. Вероятно ще има купища неща. Това си представям. Дано няма животни и други подобни.
Влизаме. Кухнята е вдясно. Кухнята е вдясно? Да. И това е кухнята ти? Еха. Не съм готвила, откакто ми спряха газта. Но имаш вода, нали? Имам вода, но не е топла. Аз онемях. Да, знам. Нещата са извън контрол. Да. Очите ни се отвориха. Живеем в съседство. Знаем, че това се случва. Но едно е да знаеш, а друго да влезеш и да видиш колко е зле. Страшно е. Много хартиени торбички, много петли. Да, имам много книги и много петли. Добре. Рециклирам алуминиеви кутийки и печеля от тях. Нося ги в изкупвателния пункт. Кей, ходим по тях. Не ги рециклираш. Застлала си пода. Нали знаеш, че повечето хора не рециклират така? Да, знам. Подът изобщо не се вижда. А това е банята. Кей, винаги си хубаво облечена и измита. Питам се, как се къпеш? Ами, не си вземам вана. Когато имам нужда през ден-два, слагам мокра хавлия в микровълновата, нагрявам я за 35-45 секунди и се къпя с горещата хавлия. Представи си майка ти или сестра ти да живеят така. Сърцето ти се къса. Това е неприемливо. Безумно е. Няма защо да се живее така. Стъпваме по 30 сантиметра книги и други неща. И буклук. Количествата книги в тази стая са изумителни. Имаше хиляди и хиляди и хиляди. Чудя се, тъй като когато говорихме преди, каза, че не е вещомания. Смяташ ли? Все още мисля, че не трупам вещи, защото нямам проблеми. Но признавам, че трупам петли. Как би нарекла това? Как би нарекла това, на което стоим? Без книгите мога. Не. Фактът, че са тук от 10 години. Защото ме мързи и не ги изхвърлих. Ако си мързелива, не искаш да го направиш, но ако си стеснила кръгозора си до толкова, че не виждаш всичко това... Мисля, че живея така не защото не мога да ги изхвърля, а защото не съм ги изхвърлила. Това си избрала. Това избрах. Можеш да предъвкваш дефиниции и нюанси в значението дали си смъртно мързелив или вещоман. Наречи го както искаш, но за мен ти си Плюшкин. Питала съм всички, които ме познават. И повечето от тях не казват: "О, да, ти си вещоман." Но те не са били у вас. Сърцето ти се къса. Нали? Тя живее до дома ми и се изолира по този тъжен начин. Може да е много по-добре, но тя се е затворила. Хората твърдят, че съм вещоман. Те така смятат. Така ме наричат. Въпреки нежеланието на Кей да приеме истината за себе си, дъщеря и Шанън вижда съдбата на майка си ясно. Опитът ни показва, че не го ли направи сега, никога няма да се случи. Така и ще си остане. Ако не го оправи и не получи помощ сега, никога няма да се случи. Днес Шанън и партньорката й Миси са дошли да разчистят буклука, събран на първия етаж. Мамо! Мамо! Да. Здрасти! Здрасти. Дойдохме да ти помогнем. Добре е. Ще започна от кухнята. Добре, да започваме. Добре. О, Боже! О, мамо! Бях слисана. Изумена. Има буклук навсякъде. Мамо, как се стигна до тук? Просто се случи. Изпуснах края и се случи. Идва в повече. Реалността. Що за мързел е това? Боболечки, много хлебарки. Хлебарки, да. Мамо, не може да живееш така. Първата ми мисъл е, как не се е разболяла. О, Боже! Това е опасно.
застрашава здравето й. Боже, Ами, яйцата. от колко време са тук? Виж датата. От векове са там. 3 октомври. Мамо, опитвах се да й кажа: мамо, погледни си хладилника, почернял е, пълен е с какво ли не. Всичко е с изтекъл срок. Не можеш да ги запазиш. Гадост. Картофената салата, като бях у вас, ми я даде. Това беше преди 3 месеца. Да, но извади пакетчетата горчица, ще ги използвам. Мамо, не! Няма да ги извадя. Отвратително е. Не може да ги използваш. Мога да използвам пакетчетата, ако просто са... Опасно е! Не може, мамо! Има мухъл. Бог знае от кога това чудо е тук. Обичам те, но това е вредно. Сърцето ми се къса. Просто изхвърли всичко. Добре, изхвърли всичко. Има яйца, независимо дали е прясно или не. Хвърли. Добре. Вещомания погребани живи.